А американският президент Джо Байдън направи поредна фрапираща грешка по време на изказване и отново стана обект на подигравки в социалните мрежи. Най-възрастният държавен глава, избиран в щатите, обърка град Хайфа в Израел с Рафа, град в южната част на подложената под бомбардировки и хуманитарна криза Газа, където в момента е концентрирана по-голямата част от цивилното население на анклава. And I made it clear to Israelis, don't move on Haifa. It's just not, I mean, anyway, I just, look what we did recently when Israel was attacked.